Мята да вземаме. О, Голиат! А ти хубаво тръгна с Watch White, да? Ау! Ау, ей, Вер! Брат ме... Аз бях изкарчил ставината, он е почва да тичам към мен, аз почва да тичам към вратата, обаче тъмно дивам да я задържа, ето. Те просто ми извади главата. Чувам някакво желе. И аз. Да не, ама чакай, скочи тук. Ама не прескачай, че. Вен си, жив ли си, бабата? Жив ли си, къде си? Не знам, не си. Кво? О! Де ми то ключ? А, пусни ключа! Пусни ключа! Кажи му да отвори В0. Агент Тигър Цветанов отвори... Кой каза, Георги? В0. В0. Open В0. Не, просто В0 се пише. Просто напиши Open V0. Просто V0, бе, не само Open. Добре, просто V0 системата. Благодаря, братле. А. Сега му отвори пак да мина и аз. Май сетих. Бата! Просто падна ракетата и той скокна. Той е буквално ски. И така, пичове, тук съм във видим. Как да ви го обясня. Time to hero! Какво правиш пъти тук, бе? Дише, буквально ме малки принкел. Буквально ме малки принкел. Къде съм? Помощ! Какво? Фенерчето ми! Мази! Ти ме бах колко са. Бегай, бате! Бегай, бате! Теди! Абе, брат, тази уръжи! Тази уръжи! Пепири, бе, че! Бе, че? Бе, ти ще ми бата, бе! Чисто е! Как е чисто, кой е уръжи? Бухо, някакъв драк е до мен, и това са някакъв парка използва и завърши не бъде. Да, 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 буквално е натам между другото. Той е смутен. Буквално е на... да. Буквално е на... Той накъде отива? Падна във водата. Падна във водата. Виждам го как оди. Да, тръгваме си. Ще тръгваме ли?
Аха. Това не е дедо. Аха. Еми ще трябва да прескочиме. Ехо, просто прескочи. Аз го гледам спок. О! Кво това? Кво това? Да, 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 да. Гледай, свърчено е. Майони, стъпи на мина, брат. Звъняха ми по месенджер. Ей, ей, ей. Окей, има гигант, плътам до кораба. Виждам го, спок. Окей, изяда Венци, изяда Венци! Айде, не го видите! Само звалите, само звалите! Да, дедогото беше на Венци! А, ето го. Еми, аз да скочим. Не, винаги, винаги един минут. Аз съм към каско! Ало, оп. Ало, ако не кажеш нищо, 5 секунди ще го приемам като смърт. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Йо, смързяваш на музика. Еми, от така. Да. Вау! Ех, байки ви от тук и това е обитат. Да, да. Чао. Трябва да се ми хвалим. Черви, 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 черви! Пети ми. Ка? Ка? Нещо грома. А къде бе? Не иде. Oh my fucking god! Ай! Газ! Диди! Деде! Ажина! Тук няма да пяло! Е, бата, пак! Уе, виждам го! Е! Хора! Бягай! Чао! Не! Ай, ето ми трупа там на земята. Свърши да е свен! Да, да, да. Пак на сината, пак на сината, при мен, бързо газ! Не бълка. Епи, бързо газ, бате! Иде! И умри какво ти е. Какво? Елате пак. Майка, майко баки! Маяко баки! Бъргах, бъргах! Окей. Беше ми приятно да я продавам. Аз имам флашка, направо я буша, ако това се доближи. Брей! Не! Because I'm going to take it. Mother.